Здравейте хора, аз съм SMG Alex 94 и сега ще играем една игра наречена Blocky City Wars. Аз вече съм започнал от доста време я играя играта, доста интересна. Има най-различни игри, Team Shooter, Battle Royale, което прилича на Fortnite. Направо най-различни неща. Днес смятам да пробвам... Ще пробвам Street Racer. Ще съм с моето бъги, което съм си го апгрейднал до край. Направо много бързо, много неща. И разбира се, ако ви е харесало видеото, не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате. Сега обаче ще трябва да изчакаме да дойдат достатъчно хора да стане състезанието. Ой, също, като натиснете плюсчето, ви се показва, че можете само 3 човека да си приемете за приятели. И ако искате, може да ги аднете. И ако и те ви аднат, се получава това синето. Знаете го всички. Да започваме. Добре. Общо това представлява, честно казано. И аз се изстрелвам напред като светкавицата Макуин. Yeah, boy! Тук направо ще ги разбия. Ето, вече не ми се виждат изобщо. Значи не са никъде близо до мене. Та иначе играта е много интересна. Има много различни хора, много различни игри, много различни оръжия и брони, честно да ви кажа. Честно казано, има си почти всичко в тая игра. Да не кажа направо всичко. И отстрани ми се видя колко време ми е отнело за първата обиколка. И сега съм втора обиколка, направо ги разбих. Ей, сядо преди малко тък му погледнах един човек, тък му отива да финиша или го е минал тък му. Значи, все пак не са толкова назад. Поне това ме изненада. Да видим сега. Да видим. Колко време ще ми отнеме. Ставам се по-бързо. Да. И сега... Завой, бой! И сега завъртам! И спрях. И сега ги чакам да пристигнат тези хора. Та когато хората пристигнат, ще им се изпише времето, за което са успели да преминат през определеното нещо. Примерно, сега съм на първо място и отстрани ми пише времето. То общо взето е това. Ето и сега и следващите стигнаха. Аз смятам да отивам веднага на следващото. И онова жълтото, което го видяхте преди малко, са стотинки, с които могат да се купуват много готини неща, а иначе получаваш хартиени пари, аз пък пари, които можеш също да ги използваш за оръжия, най-различни неща. Честно казано, за всяка победа ти дават определен брой пари или определен брой монети. Това е разпределението. Дедпул. Браво бе. Имаме си Дедпул тук. Значи никога няма да умре. Ако не знаете за какво ви говоря, напишете в YouTube Дедпул. Ще го разберете много бързо. И започваме номер 2. Има един златен до мене. Алелуя. Сега се изстрелвам, защото съм бърз, а другите са бавни. И сега... Бяху! На коя страна? Та когато започнете, първо има инструкции за
всеки един от моделите и там ви показват общо взето как можете да влизате в колите, как да карате и такива неща. Показват се в началото и има хора, на които на картата им пише М. Тези хора са ви като шефове и тях може да се... Те могат да се открият само на Single Mode, Single Mission и те ви дават работи да убиете примерно определени хора. Та сега да видим, Алекс ще успее ли? Той успя! О, да! Yeah, boy! Все обаче ще има да ви чака. 58. Право на мене бе. Единствено, че в Battle Royale няма танци, както в истинската Fortnite. И другите неща са доста различни. Не може да се строи там. Тъй, че ще трябва да се търси друг начин. Има стълби, по които да можеш да се качваш, което пак е хубаво. Те такива неща са, общо взето. Това сега ще бъде третото състезание. Ако и това го мина, ще е края на видеото. Ако не успея да го свърша на първо място, което не ми се вярва, ще имаме още едно състезание. Да видим. Мислех да им се дам да преминат покрай мене, ама те са толкова бавни, че дори охлювите са по-бързи от тях. Охлюви. Бяху! Ау, шит! Добре, така е много по-различно. Сега, ето този път е много по-интересен, защото така го изпреварих и стигнах пак на първо място. И също, ако търсите начин да си виждате на кое място сте или на коя обиколка, отстрани в дясно ви ги пише над знака за колата, най-отгоре въгъл. Така можете да разберете най-лесно печелите ли, не печелите ли и на кое място сте. А отгоре на средата ясно се вижда, че е времето. Това е колко време ви е отнело да стигнете до финиша. И ето аз стигам до финиша. Сега ще стане ли? Марио успя! Марио успя! Той е върха. И сега взех още малко монети. Сега ще покажа лобито за тези, които също не го знаят и лобито. Та в лобито сега, ето, има оръжия, на оръжия са ето това, които са хартиени пари, после по-скъпите неща стават с стотинките, дето са жълтите стотинки. Всяко по-надолу оръжие прави повече демидж. Аз много исках да си взема катаната, защото тя прави отдолу под скина ми пише 344 демидж. Обаче ще отнеме доста време, докато я взема. Все пак трябва да стигна много голям левел на звезди. А тези звезди се печелят примерно от... Сега ще ви покажа примерно от какво. Примерно, ако спечелите Rocket Ball, там ви дават доста от тези звезди и други неща. Оръжия, има Sticky Bombs, най-различни видове бомби, има армари, най-различни, има шапки, boy, Капитан Америка. Аз за това си събирам всъщност. Има на Do you want to play a game? No, I don't want to play your stupid games. I'm a king. Подчинете се на своя крал. Няма. Що не? Щото ще ви обказя. И
и бутушки, които също ви предпазват. Отдолу пише Armor 30, 15. Та това е общо взето най-различни, които ви пазят от това да не бъдете ударени. Примерно, най-ефтините и тези, които най-много ми подхождат, са ето тези според мен. Хем правят 30 армор и хем подхождат на скина ми. Има Cars. Ето моята кола. Ето, както виждате, всичко е на макс на тази кола. Единствено, че не съм си избрал още цвят на колата. Мисля да е или изцяло червен, или огнено. За синьо не съм сигурен. Или ето този тук. Едно от трите ще бъде. Та, както виждате, има най-различни видове коли. Има една заешка коля. Аз съм Макс Бани, бе. Има абсолютно всякакви коли, които на определен левел може да си изнявате. Примерно, последната кола е Коста, шефе! Има и различни танкове, роботи, които също се апгрейдват. Примерно, на определено нещо, когато се опитвате да го апгрейдвате, се показва определената част, която апгрейдвате. Има и мотори, от които аз имам. Ето този, обаче не го използвам. И ето този мотор. И другите два. Ей, той е направо трепач. Ето рояла. Най-различни чадъри ли, как да го нарека. Кирки. И най-интересното. Искате ли малко пари? Нави пари, нави пари. Искате ли малко? Нави пари. Има най-различни, от което най-много ме кефе и тоя, защото е във всички цветове на дъгата. А най-скъпия е ето този. What the... Следващия е ето този. После парите, после това, после това, после това. Аз съм с нормалния, защото нямам достатъчно пари. Много съм беден. Не, че съм беден, де. Разбрахте намек. И ето тук са скиновете. Примерно на мен ми дадоха и този тъп скин. Ми се падна от нещо като лотария. И тук има женски скинове и има нещо като чудовище. По едно време аз я бях изстрел и... Да, ето го. Иначе този се нарича Дедпул, дето прилича леко на Спайдърмен. Дето прилича на... И той е Спайдърмен. Обаче тук са им... Джестър. Направо тук са им разменили изобщо имената. Спайдър Хиро, Джестър. Това не е Джестър, бе, това е Джокера. Жокера. Супербат. Това е Батман, бе. И този се наричаше Дедпул, обаче тук са го кръстили Дедуел. Та общо взето, това са нещата. И разбира се, ето тук отстрани си имате приятели. Аз обаче тук имам доста приятели, защото доста време просто на всяка игра всеки го исках за приятел. Ето тук някои са в лобито. Тези, които са в зелено, пише къде са примерно. Този примерно Лил Кай е в Skyblocks. Ето този беше допреди малко в лобито. Това е. Аз имам доста приятели, доста неща в играта. И ето тук може да си говори. Натискате това, пишете когато ще пишете, обаче не се вижда тук. И го пращате. Готово. И разбира се, както казах, най-различните видове игри. Това ще бъде хора за
за този епизод и